Жената, приета в онкологията в столицата, е голямо предизвикателство за медиците. При височина 150 см тя тежи 125 кг, а в левия си бъбрек има 10 см тумор. При такива заболявания онколозите предпочитат да прилагат отворен тип операция, за да може да се огледа всичко добре и при нужда да се отстрани болният орган. В случая обаче единственият шанс за лечение е друг. При такива пациентки, когато се прави отворен разрез, имаме винаги проблеми с заздравяването, приема се много по-лошо. Самата жена беше доста увредена с предходни операции, прекарала е перитонит, множество сраствания, още един доста рисков пациент. И ние всъщност изпестихме бъдещи осложнения и голям разрез и проблемно зарастване. По думите на доктор Константинов, за лечебното заведение това е нов подход, който приоритетно се развива. И се радвам, че имаме специалисти като доктор Янков, които правят подобни операции. Вече работим не само хирургия чиста, но и хирургия в областта на гинекологията, отстраняване на матка, лимфни дисекции, неща, които са много важни за определена стадия на заболяване в онкологията. Пациентката е добре, вече е изписана, а лекарите й желаят още много години живот.